Искам да ви кажа защо се борим за суверенитет на България. Защо се борим за суверенитет на европейските народи и на всички други народи по света. Защото нашия суверенитет е нарушен по една единствена причина. Ние нямаме национална банкова система. Ние всички помним времето на нашите родители, които взимаха кредити и се изплащаха жилищата и нямаше частни съдебни изпълнители, нямаше гонения, нямаше безобразия. И всичко това, защото парите искат държава, защото парите искат закон. А когато парите са над държавата, както е сега в момента, тогава ние нямаме държава. Затова нямаме суверенитет. И всички вие трябва да го знаете и всички да го повтаряме до безкрайност на всички народи. Да го повтаряме. Когато една група частни лица, съединени в Федерален резерв, в Международен валутен фонд, в Световна банка, в Международна банка за разплащане, в Европейска централна банка, те стоят над държавите, те стоят над гръците, те стоят над италианците, испанците, португалците, на всички. Затова казваме на всички народи, съединявайте се, обединявайте се и се борете да има закон за парите и този закон да бъде държавата и държавата да стои над всичко. Затова ни трябва национална банкова система и никаква друга. Никой не пожела да обясни на този народ защо Китай за 15 години построи 7 пъти Китай. Никой не пожела да го каже. А причината е най-единствена. Там има национална банкова система и няма частни банки. Това е паразитният модел на крадене. След като всичките до един се кълнат в Библията, защо не отворят Библията и да видят какво пише в Езекиил, в Изход, какво пише? Лихвата е грях, лихвата е престъпление, лихвата е кражба и това трябва да се спре. Аз призовавам всички за суверенитет и на американския народ, който също се управлява от едно частно сдружение, наречено Федерален резерв, което стои над държавата. Затова в момента вият като кучета срещу Русия, вият като кучета срещу БРИКС и Китай и Бразилия и Южна Африка и Индия. Затова вият, защото паричната единица няма да бъде само на една малка група хора, а световната парична единица ще бъде и друга на тези народи, които се обединяват. И това не е империализъм. Това е свобода. Това е суверенитет. И всички тези наши лакеи в България, които и в момента продължават да продават държавата ни, те не могат да го разберат. Те не могат да разберат, че това безумие трябва да спре. Но лакея никога не разбира господаря си. Трябва да го знаеме всички. Лакея си е лакей. Той е продажник. Той е предател. И винаги, винаги, както Иван Вазов написа това стихотворение, житом гроб ще си получи заслуженото. Защото Иван Вазов още преди 100 години нашия класик го каза какво ни чака и какво трябва да се случи с всеки, който предава родината си. Защото в момента с този заем, с това безобразие, няколко години ние ще бъдем поръсени от напечатаните парички от Европейската централна банка и всички свързани с нея. Но след няколко години, когато трябва да се плати лихвата по този кредит, тогава ще сложат данъци. А всички знаят какво се случва, когато не си плащаш данъците. Взимат ти земята, взимат ти апартамента, взимат ти фабриката, взимат ти всичко. Затова ние казваме не на кръпците на България, не на НАТО, които
са наистински бодигард на тези крадци. НАТО вън! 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 Затова ние казваме суверенитет за България, суверенитет за всички страни по света. Защото тези, които стоят над държавите с парите и техните лакеи продължават да ни ограбват и продължават да ни съсипват. Но ние няма да позволим да вземат нашата земя. Ние няма да позволим на тези след няколко години да ни наложат данъци и да ни унищожат и да ни съсипят като народ. Защото когато парите са над държавата, когато имаме национална банкова система, тогава ще имаме и здравеопазване, ще имаме образование, ще имаме и култура, ще имаме и пенсии и на всеки дом ще има още един дом. Защото това беше най-ценното на социализма, което за сега само китайците го взеха. Това е националната банкова система, разберете го, там е краденето, там е мошенничеството. Затова България, обединявайте се, българи, съберете се тази силна духовност да ни обедини. Вяра и познание ни трябват, българи, разберете го, нищо друго не ни трябва. Единство! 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 Благодаря на гражданина Коларов, има думата Пепа Рашкович.